Слънцето ярко огрява белите пухкави облачета и създава илюзията за красиво и приятно време. Сега да поработим върху морето. То също трябва да бъде огряно от слънцето и да внушава простор и светлина.
Е, приятели, хареса ли ви? Ако ви е харесало, натиснете един лайк и се абонирайте. Очаквайте следващата картина.